Формацията на Христо Иванов е свързана с Кръга Капитал, може би повече отколкото ДСБ. ДБ Прокопиев Лиса. М в голяма степен. В голяма степен? Да, Саша Безоханова също и тия среди. Проследете ролята на Иван Кръстев, например, в българската политика. И това е един човек, който е някакъв мост. Защото вие не можете да кажете точно къв е Иван Кръстев. Освен, че е политолог, пише книги, има триб... такова колонка в Нью Йорк Таймс, близък е с соро структурите. Би ли могъл да се каже, че последните 20 години Иван Кръстев преместева? Важен, да. Важен, важен, важен фактор. Значи, важен фактор да формира мнение в Американското посолство. Важен фактор да формира мнение в Демократическата партия. Uh, с важни позиции в Европа. Ако говорим за ПП-тата, те са от Харвард, ма не съвсем. Става дума за едни много ерзац произведения.